Милан Боцка не сполучи, Денис Агрес. Дудев. Боцка е изключителна лекция на Милан Боцка. Полувисок. На 210 см бал от разстояние. Той се разходи с топ. Това е Денис Агреев. Боска. Отново. Ще да тръгваш. Евгений Иванов за 3 точки. 3 точки за Евгений. Не чакаше паса обаче, не очакваше, че ще мине. Стой. Евгений с 9 точки. Стой. Стоя Чулаков, добре комбинира с Станислав Говедаров. Евгений Иванов вади. Боян Тенев, добро 4. Евгений Иванов, 5 борби. Стоя Чулаков с много голяма разлика, 24 точки. От състава на Бургазли. Станислав Говедаров, 4 точки за капитана на Ямбол. Милен Дудев, много бързо. Евгений Иванов, още един чадър. Ямбол води срещу Черноморец Бургас с 49 на 25. Започна второто полувреме. Това е Милен Боцка. Супер изпълнение на Боцка. Матчът е явно, че ще се доиграва. Певич за борба. И вкарва 2 точки. Да, и 2 точки разлика. Стоя Чулаков. Много хубав пас на Станислав Говедаров и Коев добре извади там към Боян Тенев. 26 на 17 точки. 2 точки за Милен Боцка. Хубав пас на Андрей Иванов към Денис Агре, който Стилян Иванов за 3 точки. 3 точки за Стелю. Три точки на Станислав Говедаров. Намести се за стрелба от зоната за 3 точки и не сбърка. 9 стрелби, 4 тройки. Много добър показател. 73 на 44. Проби Боцка към лавката. За него. Денис Агрее. Потър. Направихме прилични матчове срещу силни отбори като Балкан. Чадър на Андрея, още един чадър. Че младша при кадетите става въпрос и при юноша старша, най-добрият борец в подкошията. Слон там. Трима на двама. Потър. Андрей Иванов наскочи там всички. Фаулиран. Взе си борбата. На 64. Андрей Иванов.
отново чудесно се справя. Денеса Гре. Отлична стрелба от разстояние. Милен Костов. Плана борба.